komunista. 10. Prvi put. Prvi put 10. Zapravo budeme 10. Prvi put. 10. Samo možemo. Da. Nikada ti červena. Тихо! Пилне, кува бира, бе! Супер бира! Как се си? Че шедата с пакетчето ви една бира! Те си бира! Осем бири! Маже, жени, гледайте, слушайте внимателно за млади с други чушлета и кръстевици във вътре. Да, да, да.
Кој ќе запетај? Не сме ни.
Genere. Tiho. 10 pori pa. Sirile su skapas ta pori pa. 10 pori pa. 2 pa 10. Antibiotik. O ne mu. Ne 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 sen de. Tu su. И ключки ему сложили. Чанта-то не можете ли разводить, да? Какие он? Мне не надо, прежде, пили, некий кошки. Шапсу спать, некий кошки. Три лева. Три лева саму работу. А мы два без пари. Три лева казах пори пат. Пять лева пори пат. Пять пори пат. Пять. На кой да пили, всякие позочи. Шесть. 10. 6. 10 пори пат. 6, бе. 6 лева пори пат. 6 лева. 6 лева пори пат. 6 лева пори пат. 2 пат 6. Дава се 3 пат. Айде 3 пат. Дава се. Супер си бе. Дошли на Байска, где се ти се? Боже, на Байска. Ама готово умешено. Ма дай го ти шо. Ти влезе! Ти влезе! Ти влезе! Ти влезе!
5 kilo, 5 leva. Kaj je 7 kilo? 6.
Колко за? 8. 8 лева първия път. 9 първи път. 9 първи път. 10 първи път. 10 първи път казах, бе. Първи път 10. Давай, гайда, бе. Първи път 10. Айде, бе, смачкаме. Първи път 10. Преди първи буфата нещо, бе. Това те влъчва, голямо. Как на света Богородица го помня още? Баща му. Бате Георгиев. Взема кравите на Жижовата болница. Ти, хора! Много е здраве, кой ще вземе тази бутилка? Хайде ми е 5 годиш, една малка. Май там, нека се десе стране. Е, ракийка, хубава, хубава, литър, един литър, хубава, ракия, хубава, тежал. 8 лева първи път, без лимона, лимона 2 лева. 8 лева първи път, лимон, ракия. 10 първи път. Ама това ракия или уиски? Питай. Дали са все друго? Лево на мисло. Колко да ти си? Той. 10 лева първи път, 12 първи път, 13 първи път, 14 първи път, 14 втори път, 14 трети път. Браво! Да, браво! Не се коса всичко на мъжки лапи. Да, жежива да бъде. Да, ще бъде така, отбория беше на цяло. Мане, ти покрай теб, пак има тази жежива и дохариш. Тук има бургански вечери, които не могат да пекат хорите. Там покрай вода, дохариш вечери, не мога да внесе на това. Нужно го е. Първи път, не мога джаба. 11, втори път, 11,
Palimo. Ono така се работи. Да, чапа, не може да полагаш.
Vamos a sigura, ajde do urizo, vamos ver всички, бекте ново, бекте супер, опишем всички, заповядайте нас майки. Да си ти, Никола, горе, продължаваме, горе, чао. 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 Чао.